Titan Machinery България, официален представител на Case Construction, у нас е един от неизменните участници на есенния панаир в Пловдив. И тази година компанията привлече вниманието на посетителите с техника на Case Construction за сградното, пътното и инфраструктурното строителство, както и за работа в кариери. За да улеснят своите клиенти, от Titan Machinery България са подготвили няколко пакета с специални оферти. За предложенията на компанията относно флагмана, комбиниран багер-товарач Case Construction 580ST, разказа повече Пламен Лилков, търговски менеджер на Titan Machinery България, строителна техника. Имаме две предложения за него, включващи допълнително оборудване към машините в едното предложение, удължена гаранция и безплатен транспорт до клиента, както и второ предложение, което включва удължена гаранция. Най-голяма полза от тази оферта имат клиентите, които са ориентирани към стандартна версия на машината, добави Лилков, като посочи, че стандартната гаранция е от една година или 1500 моточаса. Някои от специалните ни предложения за панаира предлагаме и удължена гаранция до 3000 моточаса и 3 години. Също така всеки един клиент може да се възползва и само от пакета удължение на гаранцията в различни моточасове и години, според неговите нужди. Търговският мениджър обясни, че от компанията са запазили лизинговите условия, в които има преференциален лихвен процент за клиентите, които искат машини на лизинг. Те са специално за тежките и за комбинираните мини машини. Тежката артилерия на Case Construction бе предвождана тази година от булдозерът 1650 от серията M със 164 конски сили. Тази машина се отличава с технологията SCR SatBlue за третиране на отработените газове, разработена от FTP Industrial. Булдозерът е снабден с двойна хидростатична трансмисия, което дава възможност на булдозера да във всеки един момент да има постоянно теглителна сила. Това е много сериозен аргумент за булдозера при използването му в тежки условия. Освен това, охлаждането на машината е патент на Case Construction. Радиаторите са монтирани във формата на V и във всеки един момент могат да получат 100% свеж въздух. Интересното в този булдозер е, че предната дъска е така нареченото пат гребо, което означава 6-позиционно изместване на булдозерната дъска. Това е предимство съответно на оператора, когато извършва различни дейности. Гребото се измества напред, наляво-надясно, нагоре-надолу и с ъгъл напред и нагоре. Захватът на греблото е от вътрешната част на шасито. Булдозерите на Кейс са с доста добра видимост при управление, което дава възможност на допълнителна прецизна работа на оператора. Също така, джойстика за управление на гребото е доста лесен за управление, което дава възможност на продължителна работа, отново комфорт за самия оператор. Супер издържливите звена на веригата са смазващи се втулки и новата конструкция за тежки приложения на цялата ходова част увеличават живота на веригите и ходовата част с до 40% при най-трудни условия за работа, обясни специалистът. Следващият голям експонат бе 22-тонния мастодонт верижен багер Case CX210D. Всички модели в тази гама са оборудвани с дизелови двигатели, съобразени с актуалните европейски емисионни норми Tier 4 Final. Новата ходова част на CX210 – изцяло нов дизайн на ходовата част. Дизайн с едностранен наклон за по-лесно почистване от натрупана кал или скални късове с повишен размер на основните компоненти. Верижният багер е оборудван с хидравлична линия, джойстик за управление на багерната стрела, което допринася за комфорта на оператора. При верижните багери на Case Construction от серията D е въведен нов хидравличен менеджмент от няколко режима. В зависимост от условията на работа, операторът може да избере своя режим, което може да доведе до по-ниски разходи. В групата на големите е и челният товарач 821 от серията G. 18-тонната машина през миналата година беше отличена с златен медал на техническия панаир. Охладителната система, вградена в товарача, е патентована от Case, така наречената Cooling Cube. Самата машина е
оборудвана с heavy duty мостове, така наречените усилени мостове, с кофа 3,4 кубика, с райд контрол, отново за система за компенсиране на неравностите по терена, предназначена за тежки условия за труд. Пример за това са кариерите, а машината е подходяща и за използване при градското строителство и в минната промишленост. Отделно от това, кабината на челния товарач 821G е с изцяло нов дизайн, който предлага голяма видимост. Освен това е вграден нов автоматизиран панел за менажиране на кофата за допълнителен комфорт на оператора. Инженерите от Case Construction са помислили и за друго – шумоизолацията на кабината. Нивото на шум е намалено с цели 2 децибела, което я прави една от най-тихите кабини в своя клас. Челните мини-товарачи бяха представени от моделите Case SR-130 с работна маса 2,3 тона и Case SR-175HF с работна маса 2,8 тона. Челните товарачи на Case предоставят доста добра видимост от 360 градуса. Стабилността на машините пък идва от голямото междуосие. Типично за модела SR е радиалното издигане на стрелата. Челните мини-товарачи с джойстик управление, което дава възможност за удобство на оператора. Специално модел SR-175 е с допълнителен хидравличен дебит, което дава възможност на машината да се закачат доста наброи допълнителни атачменти, като багерна уредба, гребо за сняг, четка за почистване. Те съответно са приложими в сградното и пътното строителство. Но в същото време тези машини са изключително полезни и продуктивни в селското стопанство. Верижните мини-багери бяха представени от CX26C, чиято товароподемност е 650 кг. Той е снабден с ZTS система, което означава, че диаметърът на купола не излиза от габарита на веригите. Тази опция е заложена в почти всички линии верижни багери на Case Construction, добави специалистът. Верижните мини-багери са подходящи за градско строителство в тесни пространства. CX26C е с джойстик управление на багерната стрела. Хидравличните допълнителни кръгове достигат до джойстика с бутони, което допълнително дава възможност на оператора да работи с допълнителни атачменти, като свредел, хидравличен чук и други. Цяло тази серия е с допълнителен азотен акумулатор, който дава възможност при изключен двигател да се свали безопасно стрелата на земята. Тук говорим и за безопасността на самия оператор по време и след работа. Няма как да не спрете очи на небезизвестният комбиниран багер-товарач на Case Construction 580ST, една от най-продаваните машини на българския пазар, отразяващ традициите на класическите багер-товарачи на Case Construction от 1956 година до днес. За разлика от всички конкуренти е с 3,4 литра по-малък обем на двигателя, което прави самата машина с много нисък разход на гориво. Специално този модел е с пилотно управление на багерната стрела. Това е допълнителна опция в комбинирания багер, което прави доста прецизна, по-добра прецизна работа и по-голям комфорт на самия оператор. Машината е оборудвана и с райд контрол система, която компенсира неравностите на терените. Също така има палетни вилици, климатик, хидравлично заключване на багерната стрела при транспорт. Самата телескопична багерна стрела е патентована от Case Construction и допринася за намаляване на експлоатационните разходи. За първи път на щанда на Titan Machinery България тази година бе показан и телескопичният товарач Telehandler Farmlift 735 на Case IH. Той има 7 метра височина и товароподемност 3500 кг. Освен с модерен дизайн, Farmlift 735 се отличава с голямата си ефективност, която може да се прилага както в малки, така и в по-големи земеделски стопанства. Машината е с доста голяма надежност и издържливост, с хидравлично изнасяне на удълженото рамо. В машината има възможност да се слагат допълнителни атачменти като вилици, кофа,
и други. Като цяло, с гамата от 6 модела с товароподемност от 2500 до 4200 кг и максимална височина на повдигане 9,1 метра, серията FarmLift носи отличителните белези, които правят всяка машина Case IH достойна за името си. Здравина, надежност и комфорт, съчетани с мощност и бързина. Спокойно можем да кажем, че може да доставим абсолютно всякаква машина, от която нашите клиенти имат нужда във всеки един клас, тонаж и размер. Постарали сме се да имаме достатъчно голям склад на лични машини и, разбира се, и машини по заявка с кратки срокове на доставка. Предлагаме и професионално продажбено и следпродажбено обслужване, сервиз с поддържащи на склад резервни части и консумативи. Можем да се отзовем буквално за няколко часа до клиента. Повече информация за Case Construction може да получите от Titan Machinery България на titanmachinery.bg, както и на телефон звезда 4040.